Над 80 души взеха участие в традиционната надпревара по планинско бягане в изкачване и изпревари лифта, която се проведе на Витоша. Стартът на масовото бягане по трасето за всички желаящи и участващи в томболата без начален час 10 часа от първата станция на Драгалевския лифт. В 10:30 часа пък бе даден старта за разпределение на джакпота. И тази година никой не успя да изпревари лифта, като до сега това постижение е само на Кирил Николов Дизела. Все пак при мъжете имаше състезател, който падна под 16 минути и това беше Шабан Мустафа, който спря хронометрите на 15 минути и 57 секунди, за което бе поощрен с парична награда от 800 лева. При жените нямаше състезателка, която да се доближи до нужните времена. За всички участници пък бяха раздадени специални награди от спонсорите на събитието. 15:55-57. Още една поощрителна награда по решение на Витоша Ски, понеже само 42 секунди не достигнаха на Димчо Мицов за 16 минути. 250 лева ще получи като бонус и като поощрение до година да се опита да премине тази граница.